И здравейте хора, аз съм Стилян и днес ще ви кажа за един клип, за един филм, който гледах миналата седмица. Филмът се казва Битката при Осло. Разправя се за случай от 1940 година. Филмът излиза през 2026 година. И се разправя за човек, за полковник. За полковник се разправя, който управлява там контролно-пропускателен пункт и вижда кораби 5 да минават, да се чувам добре, да минават, да навлизат в териториалните води на Норвегия. После следва битка с немците, това е ясно. После решават да се предадат, защото нямаха никакви инструкции от правителството тогава какво да правят. И общо взето това е. Гледайте филма, напишете Битката при Осло, копирайте английското име, търсете го някъде и с английските торент сайтове и така. Прочетете резюмето с сюжета също. Аз само малка част ще кажа. Това беше всичко от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. И ако е така, пръснете един лайк. Абонирайте се за канала ми с камбанка, че да получавате известия, когато кача ново видео. Последвайте ме в Instagram, линк в описанието към моя Instagram профил и към моя геймърски канал ще има линк в описанието. Аз бях Стриан и до нови срещи. Чао, чао!